плачат с някакви севернокорейски войници, които никой не е виждал. Шефовете на Европейския съюз, а и някои от вас, са слепи за най-голямата опасност. Опасността от Трета световна война. Днес такава война изглежда съвсем реална, защото Демократическата партия на Съединените щати и нейните европейски васали позволиха на властите в Киев да използват далекобойни ракети срещу Русия. И не, това няма да помогне на Украйна. Ако политиката на наливане на бензин в огъня на войната продължи, това само ще накара Русия да отговори по такъв начин, че ударът с свръхзвуковата ракета Орешник ще изглежда като гръмване на детски фойерверк. Разбирам, че отиващата си администрация във Вашингтон е бясна заради загубените президентски избори и че прави всичко възможно, за да не позволи постигането на мир в Украйна. Не разбирам обаче защо лидерите на Европейския съюз препускат като конника без глава към пропастта. Тези хора не осъзнават, че всичките им действия, включително и даването на далекобойни ракети на Зеленски, не просто удължават войната в Украйна, а ни изправят пред ядрен апокалипсис. За съжаление, Европа днес се управлява от бесове, които несъмнено ще я погубят.